С времето съм се убедила, че действително всеки доволен клиент ни води минимум двама нови, а всеки недоволен гони по 8 потенциални. Именно за това ви съветвам около 3 дни след процедурата да звъните или да напишете на клиентите, за да се уверите, че всичко е наред и те са доволни от услугата, която сте им предложили. Това ще минимизира до минимум клиентите, които просто няма да се връщат при вас, защото им е неудобно да кажат, че не са останали доволни. Особено при миглите има изключително много нюанси, които могат да доведат до това миглите да падат преждевременно. И е по-добре вие да го установите, да ги коригирате безплатно и така клиентът да продължи да идва при вас. Изключително по-добър вариант и по-ефтин е просто да коригирате ни мигли, отколкото постоянно да търсите все нови и нови и нови клиенти. Също така ви съветвам да напомняте на клиентите за предстоящите часове. Предишния ден или в деня на процедурата можете да им пишете по едно съобщение и така ще бъде по-малък процента на хора, които няма да се появяват на процедурата, без да ви предупредят. Също така винаги мислете за качеството на услугата. Именно това е нещото, което кара хората да се връщат при нас. Качеството на услугата, качеството на материалите, с които работим, също така времетраенето на процедурата. Естествено, когато те първо започвате да се занимавате с мигли, ще ви бъде много трудно да бъдете бързи и в същото време качеството да бъде на достатъчно добро ниво. Но просто се стремете да съкращавате времето на процедурата. Аз, например, ако се отпусна, въобще не си давам никакъв взор, сигурно бих слагала мигли по 2-3 часа. Обаче аз се самозаставям да бързам и така процедурата отнема между час и час и половина. Също така съм забелязала, че когато говоря с клиентите, ми отнема около 15 минути повече. Защо се получава това? Първо, ние се разсейваме и второ, когато клиента говори, това много усложнява нашата работа. Също така цената има значение за клиентите и последно, но не по значение, е качеството на customer сервиса и нашето отношение към клиента.